Днес ще отворим Mega Venusaur EX Premium Collection. Този бокс има 3 пакета на Journey Together, 3 на Destined Rivals и 2 на Mega Evolution. Тук топ чейса е Лилис Клефери, но има и също много яки карти, които могат да се паднат тук. О, Нойбат! Замазента ли е това? Zacian. Найс. Я да го видим. Нойбат. От Destined Rival се надяваме да ни се падне Mewtwo. Пак ли Дундоз, бе, човек? 3 хита, да видим дали това ще продължи. Слъгма. Арбок, видях, че имаш ти. Опа! Ето тук аз нямах нищо. Еса Ярише, Лукарио, please. Лили. Защо се съм отвърнал много? Тази карта нямам! Лунатон, тази карта нямам. Гарганакъл. Найс. Къде си за още?